И здравейте хора, съм Сърка. Това е едно клипче, в което ще направя малка реклама на моя нов хак, разработен с много милото и щедро съдействие на Anonymous България и Ксенът България, така че направени сме общо 15 човека. И днеска си направих труда да направя един сайт tale.bg, просто не съм особен домейн, но ще бъде закупен. Така и сега ще ви покажа как могат да действат услугите за тези, които нали смятат да закупят. И нали се съмнява, че работят нещата и че ще пратим някакъв вирус. Не, няма да стане така спокойно. Сега ще го покажа. Така, тук ще мерите, нали, когато влезнете в самия сайт, чай само, че ми гърми ушите. Та мъжичка. Така, тук ще намерите услуги, които ще са ви нужни. Така. И тук въпуска в началото. Нали, добре дошъл в S услуги, нали, S като САРК. Това е сайт, от който можете да се купите невероятни хакерски и други невероятни услуги на невероятни цени. Ако искате да добавите нашия скайп за поддръжка, направете го Skype има Alex Gaming. Alex, това е мой реалния скайп. И да, така, под заглавието има бутони, които ви отвеждат в нова страница. И това са тези бутони на страниците на практика. При покупка пишете на нашия скайп за поддръжка. Така, и тук нали, изписа последната покупка, Waffle PvP, Демекиван. И ето ги посещенията на сайта. Това го направих с една друга програма, която няма да ви кажа. Па може и да ви кажа в някой друг епизод, но този се тутерва сега за ето това услуга едно за Nexo. Чакайте, така ли бе? Nexo-то бърка се, извинявам се. Ксенът, what the fuck? Това ми се бърка. И тук пи, да, здравейте от новото тази страница, в която ще прочетете информацията за най-новият разпротен хак за Skype с над 10 хакерски опции. Те всъщност 17 или 18 бяха. Те ще бъдат събрани по до също ценители. Програмата работи с S-App Software. И да. Така, ако привлаш на всички данни на абонат в Skype, това значи да има Stewer, Skype Stewer. И доста сте нагорбени, сте искате да отнесете на някой това решението. При покупка на програмата ни ще имате достъп до данните, на който и да е Skype абонат. Ще можеш да копирате неговото настроение, картинка, регистрационно име и дори никнейм в Skype. Краш е на Skype. Ако не знаете какво е това, ето го обяснението. Краш означава прекъсване или принудително на спиране на английски език. Това ще кога съм го писал. Това значи, че може да спрете Skype на някой. Има вероятност принудително, има вероятност, извинявам се, жертвата дори за една възможност да използва Skype си повече, това ако е с под 4 RAM компютър. При използването на тази опция има вероятност леко да забива компютъра, но това ще продължи максимум една минута. И ако продължи повече, значи не се притеснявайте, нищо няма да стане на вас. Skype Spam, с тази опция имате възможност да пишете 2 спам съобщения на някой в рамките на една секунда. Тази опция трябва 10 минути, вие само трябва да цъкнете ON бутона, демек, нали, да го почнете. Завъртите от OFF на ON. Не е нужно вие да пишете съобщенията, машина да го прави вместо вас. И само трябва да видите примерно съобщението, ще го спамне на който, на жертвата. Вземане на IP адрес чрез Skype. Може да вземете IP адрес на някой от вашия Skype. Искаш само да знаете име в Skype и да го напишете в зоната име на жертвата. Нали това е още в разработка. Това, нали, не е съвсем готова програмата. Дори ще го правим го сега. В рамките на една 2 седмици ще е готово. Може да използвате през това време SkypeGrab.net. SkypeGrab.net. Ще го имаме в дискусията. Така. Къде бахме? Така, след като го направите, цъкнете в рамките на 10 секунди, ще бъде предоставен адреса на дадения потребител. В другите три опции на системата може да изключите компютъра на жертвата, но спрете достъпа до интернет връзката и да видите неговото местоположение в Google Maps. Така, това бяха само 6 от опциите и те нанасят най-големи щети на жертвата ви. Има и други, научите за тях, като закупите приложението ни. Програмата е за 8 лева, но, нали, което го рекламира или 50% или повече. Димек само за 4 лева, вземете това всичкото. Закупена е вече от 3 човека за сега. Сега да го цъкнем е така и виждаме, че нищо не се променя. След това имаме на услугата 2. Сега, всъщност, това ще е друг епизод. Да, сега нека да отворим приложението. Имам го, чай само това да го затворя. Имам го в WinRAR, така е направено, нали? Направихме го и после го направихме в самия WinRAR. За да няма вируси, както виждате този вирус скан. И за други неща. Сега xenothb.exe е това. Отваря се. И като се отвори малко, може да ви лагва. Ето така. Това е ето, Installation Request. Нали, още Build None не е построено, не е направено. И да, 15 услугите там видяхте. Значи първата работа, когато го отворите, е до... Вау, бъгна ми се нещо.
да отидете в Skype и да цъкнете позволи достъп. Така, когато позволите достъп, да се няколко секунди ще го отвори. Ето така, се надявам. Да. Така и ето го тук спам. Примерно пишем как си изпробвам новия спам бот. Закупи си и такъв. Опа, това е един аккаунт, сега ще покажа как. Линк. Така може да го рекламирате дори. Услуга едно. Копи. Всъщност не скай. Ето това. Да, и ето сега примерно ще изберем. Кой ще изберем? Сега ще, тук ще напишеме Константин. Не, всъщност чекайте. Кератаско. Ето го. И сега отцъкваме някакво име и ще кажем максимум е 20 съобщения в секунда, ние ще го направим на 10. Не, точно не е проблем. Няма задължение и сега го пускаме и гледаме Кератаско скайпа. Кератаско и виждаме сега, че е бачка спамбота. Ето го. Виждате какво спами. Гледайте. Дали може да му крашне скайпа така, но сега краша за скайп не искам да го използвам, защото компютър не е слаб, някой път дори се изключва. Но нали много слаб правия компютъра. Но има две рам. И видяхте нали, че спами. Сега ще го спра и ще видим крайния резултат, а именно ето го и него. Вижте как си спрови новия спамбот. За описите такъв, ето. И да, който го рекомира получава 50-60% отстъпка. И да. Сега дори не пише нещо, няма да се занимаваме ли сега. Да, в рамките на клипа може да не успея да ги покажа всичките неща, но така, сега messages. Тук е да му промените настроението на дадената мишена. Сега ще ги покажа просто inverted. Това още... А, inverted, значи това е такова анимирано съобщение. Антикопия да изпрати някакво съобщение. Обаче, ако ви го купя, директно ще са изтри. Т.е. името ви обърка с името ви. Не им, нали, не им спиш тук. Да. Си крашера. Това е просто най-хубавото нещо. Отново на него се опитаме, обаче не слъжи малко, затова по някой време ще го спра. 3, 2, 1. Ще видите какво значи лака. Дори не може да се скайпа. И след това, след няколко минути, като го паузирам клипа, ще му спрем и нали, по скайпа, като му е спрял, ако му е спрял, за да не хабе памет излишна. И айде. И тук сме обратно и ето го, спирам го вече, защото момчето, наистина, ще направим голяма злоупотреба и ето, той спами съобщение, Love Xenot. Пробвам хака си. И да, там че е един от който го тесваха, ще го правиме. Ще е коя друга опция да ви покажа, мога да ви покажа Steeler. Така, ето сега мога да откраднем ето Кератаско, ето му всичкото. Дори и самата такова. Как се казваше бе? Настроение, самото настроение. Цъкаме Steel. Сега yes, цъкаме, тук трябва да изчакаме малко логовете и малко чакате. 10. И сега ще го отваряте и опа, вижте кой съм аз. Да, благодаря, че гледате този клип и до скоро. Свържете с мен на Skype, Alex Gaming Alex. Лято на английски.